Трети, ние сме сега Брок Леснар, тук играем с него. Тоест, аз играя от него. Абе, с него играя. Сега ще се опитаме да прибием 3 хикса. Айде, бе. Какво стана, бе? Що се пада, бе? Ще видим дали ще мога да го прибия. Е, това е. Право извън, да. Трябва да го прибием максимално така. Ето така. Ето така трябва да го прибием. Ето това е, може това ще е финала. Пропиламе го. Не така бе. Опит за туш. 1, 2, 3. Това беше, дами господа. Надявам се да харесват тя мачове, въпреки че ги правя така по-отделно, но камеки в повече. И чао!